Има 4 основни причини за газове и подуване на корема. Причина номер 1 – това може да бъде погълнатият въздух. Ако поглъщате храната си твърде бързо, пиете преслъмка или може би пиете газирани напитки, въздухът може да се задържи и след като се задържи, трябва да излезне. Причина номер 2 – ако имате запек. Това вероятно е основната причина хората да имат газове и подуване на корема, защото имат запек. Опитайте се да се справите с проблема, като увеличите приема на фибри, водата, ежедневното движение и разходките. Всички тези неща могат да помогнат. В помощ още могат да бъдат кафето и топлите напитки. Третата причина е чревната дисбиоза. Така че ако има някакви проблеми с микробиома на червата, може би недостатъчно добри бактерии или твърде много лоши бактерии, може да не усвоявате правилно храната си, което може да създаде проблеми с газовете. Приемайте ферментирани храни или консумирайте пробиотици, за да заредите червата си с добри бактерии, така че да може да смиляте храната си. И четвъртата възможна причина е вашият избор на храна. Някои храни, като изкуствените подсладители или млечните продукти, са известни с това, че причиняват газове при някои хора. Всяка храна, към която сте чувствителни или имате проблеми с храносмилането, може да причини газове.